ще ви представя моя дисертационен труд на тема зъбно-челюстни деформации във временно и смесено съзъбие при деца с затруднено носово дишане. Затрудненото носово дишане е състояние, при което имаме частична или пълна временна или постоянна обструкция на дихателните пътища и процесите на вдишване и издишване се осъществяват през устата. В случаите, когато нямаме морфологична или анатомична причина за появата на устно дишане, то се определя като вреден навик. Slim и Fin разделят етиологичните фактори, които могат да причинят устно дишане най-общо на три групи – обструктивни, анатомични и в резултат на вреден навик. Независимо от причината, в резултат на устното дишане се променя положението на езика, челюстите и главата. Долната челюст заема задна и долна позиция. Спуска се надолу, променя се равновесието между челюстите и зъбите, променя се равновесието между дъвкателната и мимическата мускулатура и езика и децата придобиват така наречения аденоиден фациес или синдром на дългото лице. Целта на настоящата дисертационна тема е да се установи връзката между степента на затрудненото носово дишане и честотата на отклонение в развитието на зъбните дъги и оклузия при деца във временно и в смесено съзъбие. За постигането на тази цел си поставихме следните задачи. Да се проведе епидемиологично проучване на деца във временно и смесено съзъбие за определяне честотата и степента на тежест на зъбно-челюстните деформации при затруднено носово дишане. Да се определят и анализират рисковите фактори, свързани с тежестта на устното дишане и възникване на зъбно-челюстни деформации в изследваната група. Да се направи сравнителен анализ върху профилна телеренгенография на краниофациалната анатомия на деца, смесено съзъбие с затруднено носово дишане, с вреден навик да стоят и спят с отворена уста и контролна група носово дишащи деца. Да се създаде протокол за ранна профилактика и лечение при деца с различна степен на изразеност на предразполагащите фактори при затруднено носово дишане. За целите на настоящия дисертационен труд са изследвани общо 1667 деца от град Варна на възраст от 3 до 12 години. Резултатите от клиничния преглед на всяко дете са оценени по общо 19 показатели, нанесени в специално изработена статистическа карта. Анализирани са 120 профилни телеренгенографии на деца в смесено съзъбие по 16 ъглови, линейни и пропорционални показатели. В изпълнение на първа задача всички прегледани деца са разделени в три групи според типа на дишане. Клинична група 1 включва 412 деца с затруднено носово дишане. Клинична група 2 включва 317 деца с вреден навик да стоят и спят с отворена уста. И контролната група включва 938 деца, дишащи през носа. За постигането на тази задача изследвахме и окулсо-артикулационните съотношения на 55 деца, от които 35 са устно дишащи и 20 са с възстановено носово дишане след приключване на ортодонското лечение по повод устно дишане. В изпълнение на втора задача на децата с затруднено носово дишане бяха определени и анализирани рисковите фактори, свързани с устното дишане и възникването на зъбно-челюстни деформации. На 139 от тези деца бе направен втори допълнителен клиничен преглед в период от 1 до 3 месеца за установяване на начина на дишане след отстраняване на етиологичните фактори, които са причина за затрудненото носово дишане. В изпълнението на трета задача са анализирани общо 120 профилни телеренгенографии и изследваните деца бяха разделени в три групи. Клинична група 1 включва 50 телеренгенографии на деца с затруднено носово дишане, разделени в две подгрупи, както следва. Клинична група 1А, включваща 26 телеренгенографии на деца с хипертрофия на третата сливица. Клинична група 1Б включва 24 телеренгенографии на деца с хипертрофия на небните тунсили. Клинична група 2 включва 18 телеренгенографии на деца с вреден навик и контролната група включва 52 телеренгенографии на здрави носово-дишащи деца. Четвърта задача е включен цялостният материал от предходните три задачи. За постигането на задачите използвахме следните методики. В изпълнение на първа задача използвахме методиката на Мутафчиев за извършване на ортодонски преглед, като резултатите бяха въведени в специално изработен статистически лист. За изследване на окулсо-артикулационните съотношения използвахме компютъризиран окузален анализ с помощта на системата T-Scan, като приложихме методичната последователност за изследване на окулсо-артикулационните съотношения по Димова-Габровска.
За определяне степента на тежест на зъбно-челюстните деформации във временно съзъбие използвахме Baby Roma индекса, а в смесено съзъбие използвахме индекса за оценка тежестта на деформацията по Петрунов. За установяване на начина на дишане на всяко дете по време на първичния преглед използвахме стоматологично огледалце, използвайки метода на Хорошилкина или с помощта на Баслер Бътърфлай тест. На децата, които диагностицирахме с затруднено носово дишане, с цел определяне степента на назална обструкция, използвахме методите на предна и задна риноскопия, акустична ринометрия и ринонанометрия, извършени от специалист уши, нос, гърло. Върху профил на телерентгенография изследвахме скелетния клас, типа лицев растеж във вертикална посока, ширината на горното и долното фарингеално пространство, позицията на хилоидната кост и вида на хилоидният триъгълник. Определянето на скелетния клас, вертикалния тип лицев растеж и позицията на рестите в горната и долната челюст с цел унифициране на изследването използвахме анализа, който се преподава в факултетите по дентална медицина в София, Пловдив и Варна. Метода, който използвахме за измерване на въздушното пространство, е този на Макнамара. Горната фарингеална ширина измервахме от най-малкото разстояние от точката в задния контур на мекото непце до най-близката точка на задната фарингеална стена. За норма използвахме стойностите от 15 до 20 мм по Макнамара. Намалените стойности на този показател са индикатор за хипертрофия на третата сливица и необходимост от консултация с специалист уши, нос, гърло. Долната фарингеална ширина. При нея се измерва разстоянието от пресечената точка на задната граница на езика и долната граница на мандибулата до най-близката задна точка на фарингеалната стена. За норма използвахме стойности от 10 до 14 мм по Макнамара. Увеличените стойности на този показател са индикация за хипертрофия на небните тонзили или за ниска и предна позиция на езика. За определяне позицията и положението на хилоидната кост използвахме метода на Библи и Престън. Според тези автори, позицията на хилоидната кост се определя от три точки. C3, която представлява най-ниската и предна точка на третия шиечен прешлен, точка хилоидаля, която е най-горната и предна точка на хилоидната кост, и точка ретрогнатион, която е най-ниската и задна част на точка на симфизата. По първа задача направихме епидемиологично проучване за определяне честотата и степента на тежест на зъбно-челюстните деформации при децата с затруднено носово дишане и установихме, че от всички изследвани децата с затруднено носово дишане са 24,7%, децата с вреден навик да се диша през устата са 19% и контролната ни група носово дишащи деца са 56,3% от всички изследвани деца. Като основна причина за появата на устното дишане според вида на съзъбието във временно съзъбие, ние установихме алергичният ринит. В ранно смесено съзъбие основна причина е хипертрофията на третата сливица, докато в късно смесено съзъбие основна причина е вредният навик. В зависимост от разпределението на вида и частотата на отклонения в окузията при деца с затруднено носово дишане, установихме, че във временно съзъбие преобладават случаите с първи зъбен клас, докато в ранно и късно смесено съзъбие преобладават случаите с втори зъбен клас. В ранно смесено съзъбие значително се увеличава случаите с оверджет над 3 мм, като този процент намалява в късно смесено съзъбие. В ранно смесено съзъбие имаме най-голям процент на случаите с несъвпадение на срединните линии, с двустранна кръстосана окулзия и с отворена окулзия до 3 мм в фронталния участък. На таблицата е показано процентното разпределение на децата с затруднено носово дишане спрямо степента на назална обструкция и вида на съзъбието. От таблицата се вижда, че във временно съзъбие най-голям процент са децата с първа степен на назална обструкция. В ранно смесено съзъбие в еднакъв процент са случаите с втора и трета степен на назална обструкция, докато в късно смесено съзъбие най-голям процент са децата с първа степен. Това се обяснява с своевременната профилактика и лечение в ранно смесено съзъбие на част от децата. На таблицата е показано разпределението на децата с затруднено носово дишане във временно съзъбие спрямо вида на етиологичния фактор и степента на назална обструкция. Виждате се, че при първа степен на назална обструкция всички изследвани деца имат втора степен на тежест на зъбно-челюстната деформация.
При втора степен на обструкция имаме усложняване на деформацията. Появяват се случаи с трета степен на тежест, докато в трета степен процентът на децата с втора и трета степен е почти един и същ. На таблицата е показано разпределението на изследваните деца в смесено съзъбие спрямо индекса за оценка на тежестта на деформациите по Петрунов. В ранно смесено съзъбие и при двата пола, и при момичетата, и при момчетата преобладават умерено тежката степен на зъбно-челюстна деформация. В късно смесено съзъбие при момичетата преобладават случаите с лека, докато при момчетата се запазва тенденцията към умерено тежка степен на деформация. На двете фигури е показано сравняването на разпределението на окозалните сили при деца с затруднено носово дишане и контролна група носово дишащи деца. Първата фигура показва дисбаланс на окозалните сили, като при устно дишащите деца окозалните сили са съсредоточени в дисталния участък и липсват контакти в предния участък, докато при здравите носово дишащи деца контролната група имаме равномерно разпределение на окозалните сили и баланс на окозията. Нашите изследвания показват леко превалиране на женския пол при децата с затруднено носово дишане, докато мъжкият пол се асоциира по-често с вредният навик. Подобни резултати докладва и Бошкова. Нашите резултати доказват, че във временно съзъбие преобладава първи зъбен клас, а в смесено съзъбие втори зъбен клас при децата с устно дишане, което се потвърждава от редица други автори. По втора задача е проведено проучване с цел определяне и анализиране на основните рискови фактори, свързани с устното дишане и възникването на зъбно-челюстни деформации, като във временно съзъбие мултирегресионният анализ посочи, че това са женският пол и сагиталното отстояние във фронталният участък. В ранно смесено съзъбие като основни фактори са определени на първо място несъвпадението на срединните линии, сагиталното отстояние, женският пол, липсата на точка сомион и вида на етиологичната причина за затруднено носово дишане. Липсата на лечение на някои от тези фактори и персистирането му продължава да действа и в късно смесено съзъбие. На таблицата е показано сравняване на някои от изследваните показатели във временно и ранно смесено съзъбие при деца с затруднено носово дишане преди и след тонзилектомия. При децата с временно съзъбие и втора степен на тежест прямо Baby Roma индекса след тонзилектомия, при част от тях имаме подобряване на ситуацията, при част от тях имаме влошаване. Докато при всички изследвани деца в ранно смесено съзъбие имаме влошаване на деформацията. В временно съзъбие, в случаите, които са с оверджет над 4 мм, се наблюдава подобряване на ситуацията, докато в ранно смесено съзъбие се наблюдава усложняване на деформацията. Същата тенденция се запазва в случаите, когато изследваме втория зъбен клас. Във временно съзъбие имаме подобряване на ситуацията, докато в ранно смесено съзъбие имаме усложняване на деформацията. Причината за това е, че след тонзилектомията по-голяма част от децата във временно съзъбие преминават спонтанно към носово дишане и по-малка част запазват устното дишане като вреден навик, докато във ранно смесено съзъбие се наблюдава обратната тенденция. По-висок процент от тях запазват устното дишане като вреден навик. Въз основа на получените резултати създадохме рисков профил за осложняване степента на зъбно-челюстните деформации при децата с устно дишане. От зъбно-челюстните деформации факторът с най-голяма тежест е отворената захапка, от етиологичните фактори е рецидивът на третата сливица, от другите от нас изследвани фактори е липсата на точка стомион. Във временно съзъбие установихме пол диморфизъм по отношение тежестта на зъбно-челюстните деформации, като женския пол се свързва с по-тежката степен на деформации. Според Фарел, като рискови фактори в ранно и в късно смесено съзъбие се затвърждават етиологичните причини за затруднено носово дишане, поради което деформациите преминават в по-тежка форма, което се доказва и от нашите изследвания. По задача 3 направихме сравнителен анализ върху профил на телерентгенография. При сравняване позицията и положението на горната и долната челюст при устно дишащите деца установихме, че преобладават случаите с недоразвита горна и долна челюст. Относно сравняването на скелетния клас, при устно дишащите деца, както в клинична група 1, така и в клинична група 2, преобладават случаите с втори скелетен клас, за разлика от контролната група носово дишащи деца, при които най-голям процент са случаите с първи скелетен клас.
При сравняване типа лице в растеж трите изследвани групи, при уснодишащите отново се наблюдава ясна тенденция към хипердивергентен тип растеж, докато в контролната група в почти еднакъв процент са случаите с хиподивергентен тип растеж и нормодивергентен тип растеж. При сравняване процентното разпределение на горната и долната фарингеална ширина спрямо нормата в трите изследвани групи, може да кажем, че в клинична група 1 с най-голям процент са случаите с намалена горна фарингеална ширина, което се дължи на хипертрофия на третата сливица, и малък процент от тях са с увеличена долна фарингеална ширина, при което при по-голям процент от тях се асоциира с увеличените размери на небните тонзили. На таблицата е показано процентното разпределение на децата според вида на хилоидния триъгълник в трите изследвани групи. Ясно се вижда, че в клинична група 1 преобладават случаите с негативен хилоиден триъгълник, докато при контролната група здрави нос водишащи деца преобладават случаите с позитивен хилоиден триъгълник. Недоразвитието на долната челюст и превалирането на клас 2 окузия при уснодишащите деца, което установихме, се потвърждава от изследването на редица автори. Според други, назалната обструкция може да повлияе лицевият растеж. Установеният от нас увеличен вертикален лицев растеж също потвърждава тази теза. По четвърта задача създадохме протокол и изведохме насоки за лечение при уснодишащи деца с различна степен на назална обструкция, като определихме няколко показателя за основни за прогнозирането на появата и персистирането на устното дишане. Сред тях са отворената захапка, кръстосаната захапка в страничния участък, рецидивът на третата сливица, дисталната позиция на долната челюст и негативният хилоиден триъгълник. Създадохме протокол във временно съзъбие, който включва анамнеза, която се снима най-често от родителите. Интра и екстрауралният статус не показват типична клинична картина поради краткото действие на етиологичните фактори. Необходимо е да изследваме дишането в клинични условия. За тази цел ние използвахме стоматологично огледалце. Въз основа на това създадохме примерен алгоритъм за лечение на децата във временно съзъбие. При първа степен на аденоидна хипертрофия е необходимо възстановяване на носовото дишане с помощта на упражнения за стимулиране на правилното дишане, упражнения за орбикуларната и дъвкателната мускулатура. В този период не се препоръчва хирургично лечение на децата, тъй като в периода от 5 до 7 годишна възраст очакваме обратното и развитие. При трета степен на аденоидна хипертрофия имаме между 50 и 75% обструкция. В този случай е необходимо частично или тотално отстраняване на хипертрофиралата тъкан по преценка на специалиста ушинос гърло. След 1 до 3 месеца е необходимо да се направи контролен преглед, за да се установи типа на дишане. Протоколът за дистална окузия във временно съзъбие при трета степен на назална обструкция, свързана с трета степен на аденоидна хипертрофия, включва терапевтично или хирургично лечение по преценка на специалиста ушинос гърло. При възстановяване на носовото дишане и наличието на зъбно-челюстна деформация е необходимо да се подобрят окузалните съотношения с апарати от системата MioBrace. При запазване на устното дишане първо е необходимо да се започне с обучение за правилно дишане, следвано от миогимнастика и упражнения за мускулите на орбикуларис орбис, дъвкателната мускулатура и темпоралиса, и след това да се възстановят окузалните съотношения. При медиална окузия във временно съзъбие и първа, втора, трета степен на аденоидна хипертрофия е необходимо хирургично или терапевтично лечение по преценка на специалиста ушинос гърло. При запазване на устното дишане отново започваме с обучение за правилно носово дишане. Тук е необходимо да включим упражнения за позицията на езика в състояние на физиологичен покой и при преглъщане, и след това да подобрим окузалните съотношения, използвайки апарати от системата MioBrace Class 3. Протоколът за диагностика в смесено съзъбие е подобен на този във временно съзъбие. Анамнезата е подобна както при предходните пациенти. Разликата тук в клиничния статус е, че имаме по-богата клинична картина от тази на децата във временно съзъбие, тъй като имаме по-дълго време на изява на етиологичния фактор. Тестовете за изследването на дишането са същите, както във временно съзъбие. Тук е необходимо да оценим показателите на профил на телеренгенография, тъй като открихме връзка между скелетния клас, типа лицев растеж, фарингеалната ширина и хилоидната коса. Въз основа на това създадохме примерен алгоритъм за лечение в смесено съзъбие. При дистална окузия в ранно смесено съзъбие и първа степен на аденоидна хипертрофия,
Показателите, които отчитаме най-често на телерентгенография, са дистална позиция на долната челюст с недоразвита долна челюст, хипердивергентен тип растеж, негативен хилоиден триъгълник и ниска позиция на хилоидната кост. Необходимо е терапевтично лечение по преценка на специалиста уши, нос, гърло. При запазване на устното дишане започваме с миофункционална терапия, обучение в носовото, правилно носово дишане, обучението на орбикуларисорещ, обучение за мускулите, медиализиращи долната челюст. След това преминаваме към ортодонско лечение, използвайки апарати от системата Трейнер. При дистална окузия в късно смесено съзъбие и първа степен на аденоидна хипертрофия отчитаме същите показатели на телерентгенография и след подходящо лечение от специалиста уши, нос, гърло при запазено устно дишане започваме отново с миофункционална терапия и след това преминаваме към същинско ортодонско лечение, състоящо се в разширение на горната и долната челюст, медиализиране на долната челюст и нормализиране на окузалните съотношения. При дистална окузия в ранно и късно смесено съзъбие при втора и трета степен на назална обструкция е необходимо преди започване на ортодонското лечение да бъде извършено хирургично лечение по преценка на специалиста уши, нос, гърло. Показателите, които отчитаме на профил на телерентгенография са сходни с предходните. При запазване на устното дишане започваме с миофункционална терапия, обучение в носовото дишане, обучение за мускулс, орбикуларис, орис, обучение за мускулите, медиализиращи долната челюст и преминаваме към същинско ортодонско лечение, разширение и създаване на място в горната зъбна дъга, използвайки лингвална пластинка, апарати за бързо разширение, квад хеликс, апарати за дистализиране, за вертикален контрол е възможно да използваме в страничните участъци хедгер с високо тегляне, като не спираме растежа и развитието на горната челюст. Необходимо е да направим разширение в долна челюст, след това да медиализираме долната челюст и да нормализираме окузалните съотношения. При пациентите с медиална окузия в ранно и късно смесено съзъбие при първа степен на назална обструкция, показателите, които отчитаме на телерентгенография, са преразвита долна челюст, хипердивергентен тип растеж, негативен хилоиден триъгълник, ниска позиция на хилоидната кост. Необходимо е терапевтично лечение по преценка на специалиста уши, нос, гърло. При възстановяване спонтанно на носовото дишане е необходимо подобряване на окузалните съотношения. При запазване на устното дишане започваме с миофункционална терапия, включваща обучение за носовото дишане и упражнения за правилната позиция на езика в състояние на покой и при преглъщане. Трябва да продължим с ортодонско лечение, което се състои в разширение на горната челюст и медиална тракция на максилата. При случаите с медиална окузия в ранно и късно смесено съзъбие при втора и трета степен на назална обструкция е необходимо хирургично лечение по преценка на специалиста уши, нос, гърло. Показателите, които отчитаме на профил на телерентгенография са сходни с предходните. При по-голяма част от децата имаме запазване на устното дишане. Необходимо е отново миофункционална терапия, провеждане на същинско ортодонско лечение. От направеното клинико-епидемиологично проучване може да направим следните изводи. Децата с затрудненото носово дишане се среща при 24,7% от всички изследвани деца. Основната причина за появата на устно дишане във времено съзъбие е алергичният ринит, в рано смесено съзъбие е хипертрофията на третата сливица, а в късно смесено съзъбие е вредният навик да се стои с пис отворена уста. При устно дишащите деца е на лице най-често втори зъбен клас, овърчет и отворена захапка, изразени в различна степен. Съществува съществена разлика в окузалните сили при изследване на позициите в централна окузия, центрична кондилна позиция и по време на дъвчене при децата с устно и носово дишане. Основните рискови фактори за задълбочаване на зъбно-челюстните деформации във времено и смесено съзъбие са овърчет, отворена захапка над 3 мм, липса на точка стомион и рецидива на трета сливица. Доказахме, че съществува значителна разлика между децата с затруднено носово дишане, вреден навик и носово дишащи деца относно скелетния клас. При децата с затруднено носово дишане и тези с вреден навик преобладава втория клас, докато при носово дишащите е по-характерен първият. При устно дишащите преобладава хипердивергентният тип растеж, докато при носово дишащите нормо и хиподивергентния. При всички деца с хипертрофия на третата сливица имаме намаляване на размера на горната фарингеална ширина, докато при 45,8% от децата с хипертрофия на небните тонзили имаме увеличаване на долната фарингеална ширина.
Спрямо вида на хилоидния триъгълник, при 84% от децата с затруднено носово дишане е характерен негативният хилоиден триъгълник, докато при 84,6% от децата с носово дишане се асоциират с позитивния хилоиден триъгълник. Изведени са протоколи, в които са дадени насоки за лечение на зъбно-челюстните деформации във времено и смесено със зъбие при децата с затруднено носово дишане. Приноси с оригинален характер. За първи път у нас е изследване степента на тежест на затрудненото носово дишане като патогенетичен фактор за възникване на различни зъбно-челюстни деформации във времено и смесено със зъбие. За първи път у нас са диференцирани причините за възникване на зъбно-челюстни деформации в зависимост от хипертрофията на различните видове аденоиди в назофаринкса. За първи път у нас е направен сравнителен цефалометричен анализ между деца с затруднено носово дишане, вреден навик да се диша през устата и клинично здрави деца, дишащи през носа. За първи път у нас е установена връзката между вида на хилоидния триъгълник и позицията на хилоидната кост при деца в смесено със зъби. Приноси с научно-приложен характер, чрез различни параклинични методи на изследване е установена взаимовръзката между хипертрофията на назофарингеалните тонзили, размера на горната фарингеална ширина и втория скелетен клас при деца в смесено съзъбие. Чрез различни параклинични методи на изследване е установена взаимовръзката между хипертрофията на фарингеалните тонзили, размера на долната фарингеална ширина и третия скелетен клас. Предложени са протоколи при деца с затруднено носово дишане във времено и смесено съзъбие, които дават възможност за методична насоченост за провеждане на подходящи профилактични и лечебни мероприятия. Благодаря ви за вниманието.